Искате ли да сте още един салон или мястото, което всички препоръчват? С кое искате да сте номер едно във вашия град? Как да станете референтен център в своя град? Искам да ви задам един въпрос. Когато някой във вашия град каже, търся най-доброто място за естетична процедура, назовават ли вашия салон? Или просто сте един от многото? Напишете ми честно в коментар, хората търсят ли вас по име? Защото това е разликата между обикновен салон и референтен център. Референтният център не се бори за клиенти. Клиентите го търсят. И това не става с апарат. Става с 3 неща. Първо, ясно позициониране. Вие трябва да сте известни с нещо конкретно, не с всичко. Второ, видими резултати. Хората трябва да виждат реални трансформации, не обещания. И трето, доверие във времето. Постоянство, съдържание, експертиза. Между другото, ако искате да изградите такъв тип позиция на пазара, харесайте видеото и последвайте страницата. Тук говорим как се изгражда силен естетичен бизнес, не просто салон. Сега искам да ви попитам нещо важно. Ако трябва да изберете едно нещо, с което искате да сте номер едно във вашия град, какво ще бъде то? Напишете го в коментарите. Защото отговорът на този въпрос може да промени целия ви бизнес.